so tired of being here, suppressed by all my childish fears. But if you have to leave, I wish that you would just leave. Your presence still lingers here, and it won't leave me alone. When you cry, I wipe away all of your tears. You scream, I hide away all of your fears. I hold out through all of these years. You still I've tried so hard to tell myself that I'm gone, but though you're still with me, I've been alone all along. When you cried, I wipe away all of your tears. You scream, I fight away all of your fears. And I held out through all of these years. You still have all of me. Благодаря ви. Коя си ти? Откъде си? Аз съм Ирена Коцарова от Велико Търново, на 17 години. Чудесно. Вау. Само с вокално майсторство ли си се занимавала или си учила инструмент да свириш нещо? Свирила съм на пиано 7 години и 8 години съм учила солфеж. Личи си. Винаги мога да разпозная кога един певец е и инструменталист, който го прави истински музикант. Защото заради това, което е изучавал, той знае как да фразира, да може да направи един красив увод, да направи и да може да завърши триумфално на финала. Благодаря ти за това. Финал, да. Страхотен финал. Благодаря ти. Благодаря ви. Очаквам те с нетърпение в моя отбор. Значи, само да ти кажа, че ти ще си поредната в отбора на Поли. И аз бих искала да те видя срещу отбора на Поли. Много ще ми е любопитно. Стоиш добре на сцената, може и да заблестиш. Ела в моя отбор. Объркаха я тотално. Искам да ви благодаря, че натиснахте бутоните си за мен и че повярвахте в мен. Харесвам много и двете ви, но моето решение е да бъда в отбора на Поли. Разбира се. Много се радвам. Очаквам с нетърпение да започнем да работим. Супер. Браво на детето. Браво на детето! Може ли аз ви гушна? Искам и аз ви гушна. Това е. Видя ли бе? Вече е щастлива. Най-накрая, най-накрая, най-накрая. Извинявай, Ками. За кое? Че ми я взели? Да. Нищо, аз ще ти открадна. Не се. Ей! Да. Мерси! Какво искаш? Да, къде ти Ай за мен, ай за мен. Айде! Ох, добре, успокоих се. Но Поли, между другото, завърна се толкова си усмихната, каквато си винаги. Да. Вече аз се успокоих. Няма да ме биеш повече.